Здравейте, ще ме гледате, аз съм Ники БГ и днес играем в Стоплекс, ще разтъкваме отново Skywars. Вижте ме, какъв съм черп. Добре, да започваме, стига да сме загубили времето в плюкски. Почваме. Това панда върля. Yes, бе. Ей, това ще взема. Хора, вижте колко точки имам. Трябва. Ой, хора, преди да започнем с клипа, имаше една много яка игра. 4 човека, 5 човека, 4 кила. 5 човек беха. И направо ги стрина с земята. Да не ви говорим какви мъки бех. Бех със този кит, служих им паши и да не мога да влезат в центъра. Служих им, извинете, това човечко. Служих им мрежи в центъра, да не влизат в центъра на мапа. И аз правим фусет даймонд. Бех събрал 35 диамант. Това е... И се кефих като цигане на баничко. Извинявам се, ако някой цигане не гледа, това разбира се е празнувам шегата. Стига. Аз не обичам местата. Закрих си вратата. Сега го enchant. Свят ми свят. Бе да го видим. Няма какво друго да го видим. О, комбек! Имам да се enchant бола, но аз съм един такъв сляп. Продължаваме да... Отида ли да разсипа? Да. Диди! Точно! Фокс TV. И ми скачим. Yes! Не! Хора, извинявам се. Опа. Мисля. Това го много. Не изписа ли? Хора, кажете ми, че съм сляп. Не пише ли? Не изписа ли бил батъл? Нещо си. Всеки чак. Не изписа ли, че бил батъл е готов? Изписал уеб, не знам. Изписа, че бил батъл е готов. Вижте defense, survival, оператив. Хора, къде ви не чакат? Ако не сте видели, върнете малко назад, май изписах, че и се използва бит батъл, след малко е готов. Извинявам, че го направим този клипа, обаче... Искам да стане готово. И ще веднага ще разтъкаме малко батъл, нали? После идваме надолу. Мога ли сега? Айде, плиз. Всеки чака. Колко човека сме? Айде. Хора, извинявам, че го говоря. Не знам по сървайвър. Много креативно това. Аз не знам какво говоря. Ще играем. Не, това кит. I'm panic. Супер джим. I'm panicking. Така. Отискамил. И ми свърпа. Да, взем този. Също интересно. Кокошка му сигурно. Наред. Много ми
Терно е. Мисля, какво? Добре, така, сега какво ще правим? Така ще правим. Така. Оле, вече... Но нито ми бъде да сме да тъжа. Ай... О, аз имам стон. Да, ма... Аз нямам. Малко пак. Защо трябва да се забивам? Не! О, Спайдермен ли бе? Спайдермен. Сега тук е малко рискувано. Но силни яйца. Не може да съм какво ще е. Адио! Ей! Аз като най-големия... Вираш! Не, това! Моля те! Това кой? Не! Не! Няма гори! Моля си къпвам на горни. Добре, искам отново да проверя за вибата. Няма да е готов със сигурно. Не, кога излизаме? Соплек, отваряне на... Сървай. Иду. Много всеки чака. Затова да съм използвали всеки. Ако не, да си поставя скет. Ой, да ме печела. Не спотри нищо. Не. Искам да потъкаме малко велик за диспенс. Защото ще е тук. Да, сега остават зеления зомбите. Зомбита, едно има, айде видите го. Селянина умря. Добре хора, търсете се бе. Нямам представа. Не умря. Куче! Отново знам, където изписте бе. Аз ще го покажа. Тук има един вилизър. О, я си играме. Хора вижте. Така. Трябва да ги... Знаете кога иду? Аз не знам къде се правят тези неща. Ето го. О, важно, не е само едно.
Не прыгал се. Зомби. О, не малко си. О, гимрак. Anybody the villager? Oh yeah, crazy. То видео само своето видео. Лак. Възпоявата на китарата. Не. Не мога да ли джура на състоянието. Как не жалко. Къде? О! Не! Лак! Защо? Вот пошли! Единствената работеща команда тук е Лид. Минахме давно. Лид има един селен. Хай! Я? Така да бъде. Саркал ям. Акшен! Iron Boy. Oh! Я си дотуши. О! Подихме ли? Или сървърът се резна заради битбата? Не! Това не прилипа. Сигурно се превърна випълни. Не, пуста! Хора, искам да ви покажа нещо в креатива. Креатив. Вижте, да ми хвърли пошен и сега не знам какво да правя. Добре, че има креатив 2. Някой пише в коментарите какво да направя. Това е някакъв... Не! Yes. И аз за това играя в креатив 2. И... да. И това е моя под, както виждате, направил съм нова Build Battle Arena. Такова за скин евент, обаче не знам каквито са наградите. Напишете в коментарите каква да бъде наградата и може да се видим заедно. А това какво? Сега ще довърша малко Build Battle Arena.
И ми се пази да бъде клипа. И да направим още едно скалащо. Добре, това е едно скалащо направим. И... Опа. Тази битбата арена ли ви по-харесва или миналата? Добре. Как е към битбата? Не се крути това. Хора, следващия клип мисля, че трябва да очаквате битбата. Ой, не паники. Ох, GG. 97 точки, ей! Thanks, guys. Не, сега ще ми скарам. Really? Really? What the fuck? Хора, вижте, надяхте чест. Я ги нема да го знам. Никъде ги е отива за надяхте чест. И какво да види? Нищо. Сега, какво ще направим? Нищо. Не! О, бай-бай! Някой друг да иска? Хапна една ябълка. Така. Първо мога да направя сега. И да се енчант на бой. Така, първо бой става едно, както си нея. Шапнес, Риан Рейтинг. Шапнес! Така, сега ще си направя мост до другия летящ чест. Къде е често, бе? Нищо. Нищо особено. Хората са неба. О, зад някак. О, леле, о. Е, тук няма ни друг чест, бе. Тук отсакаме, бе. Хора, ще направим остова на ето си. Абе, тук няма ли друг чест, бе? Не! Ужас! Ако го бех отново... Хора, май, Ели, че идвах или играта бъгна? Добре, мисля тук... Добре, хора. Тук приключва моят епизод на Майнкрафт. И ако ви е харесало, дайте лайк и не забравяйте да се абонирате към канала ми. Това беше мен. Айде, чао!